Господине, как се казвате Вие? Димитър Станев Илиев. Откъде сте? От Разград. От Разград. Преди няколко месеца Ви преглеждах. Да. Вие бяхте много зле. Да. Имахте? Чернодробно заболяване. Чернодробна цироза. Цироза. Да. Бяхте се надули? Бях на надул. Корема беше отекал? Краката ми бяха отекли, корема ми беше отекал. И с вашите билки се излекува напълно. Напълно? Да. Вие сте ходили на специалист? Ходи в Разград на специалист. Даваш ми кардил, беше ходил. Кардил. Кардил. Да, но сега като ви прегледа, какво каза? Цироза има ли? Не. Специалистът каза, няма такова. Няма цироза, не. Защото сме излекували с тях. Да. Корема спадна ли? Спадна ли? Няма корем, няма. Няма корем, няма нищо. Да. Как се чувстваш? Отлично. Добре, благодаря ти много.